Не само, че е генерален консул, ами ако знаете какви снимки прави този човек, невероятни са. Така че в момента върши две работи. Искаме да поздрави всички и да направи откриването на вечерта още по-официално. Микрофона е ваш. Добър вечер, здравейте! Катя, благодаря. Благодаря на Недялко, макар че него не го виждам, най-вероятно се е захванал. Той се преоблича. Захванал се с поредната високо отговорна задача. Уважаеми сънародници, преди всичко бих искал да поздравя Игранка за това, че не за първи път, поредна мисля 4-та година, моля поправим ако греша, организира този великолепен събор. Две неща бих искал да ви кажа. Не се престраших да го керувам днес. Само тук има микрофония, съжалявам, просто може би заради датчиците, които имам в черепници. Така, не за първи път, 4-та година не се престраших да го керувам, защото смятам, че и по начина, по който изглеждам в момента, съм достатъчно страшен. Така, две неща искам да ви кажа. Това беше първото. Второто, бил съм на много събори из цяла България. Това, което ми прави силно впечатление, което ме кара да се чувствам и леко смирено и кротко притеснен, е, че на днешния събор виждам много повече българи, отколкото съм виждал примерно на други събори, и то некъде в самата родина. Другото нещо, което ме кара да се чувствам леко неуверен, е факта, че все още не съм си донесъл от България традиционната шопска носия. Аз съм от София. Надявам се това да не го приемате като някакъв тип недостатък. Така че позволете ми в заключение само да ви пожелая приятна вечер, хубав събор. Надявам се да ме поканите отново и следващата година. Стига, разбира се, да не съм направил достатъчно лошо впечатление, че да се въздържите от подобен тип ход, но аз все пак ще се надявам, да знаете. Позволете ми само в заключение, аз съм многословен, виждате, видели микрофон, трудно може да ме откъсне човек от него, но искам да ръкопляскаме и сега ще видите за какво тези от вас, които ме познават, срещали сме се на много места, виждам много познати физиономии, знаят, че моята слабост са децата. Така че, истинско удоволствие, привилегия и висока чест е за мен да видя на днешния събор толкова много млади българчета в традиционни носии. Така че, моля ви, нека ги поощрим, за да не е единствения път този, в който ги виждаме така. Дечица, да сте живи и здрави, къде сте всички носии части. Виждам, че има още много неща, които нашите организатори са подготвили в програмата, но понеже виждате, there are people who don't speak Bulgarian, I take this opportunity to say a couple of words in English as well. This is a remarkable event and I thank you very much for coming here. I'm the Consul General of Bulgaria in Toronto and I see so many people, so many nationalities, and I even see a Mexican dance group right over there. Congratulations, you look amazing. I'll take a picture with you later. Thank you very much for coming. Please make sure you come next year as well. This is an annual event. It's truly remarkable and I have to step aside right now because it's getting increasingly hot. I had to brave the weather, I had to brave the forest and everything else, but I think I succeeded properly to introduce the event, to thank very much the organizers and to say that I hope to see you again here next year. Ladies and gentlemen, уважаеми сънародници, до нови срещи, успех и хубава вечер! И да очакваме в шопско носие на сцената. Ето свидетелите. Аплодисменти за господин Петър Крайчев. Благодарим много.